Преди минути, както видяхте, приключиха консултациите за новото правителство. Сега тук е един от участниците, съпредседателят на Зелено движение и заместник-председател на парламентарната група на Демократична България, Владислав Панев. Здравейте. Здравейте. Около какво се убеди? Между другото, много кратичко говорихте, за разлика от БСП. Около един час, мисля. Добре, БСП говори 2 часа. Всичко ли е ясно между вас? Около какво се обединихте? Естествено, че има неясни неща, иначе няма смисъл да се говорим. Важното е, че се говорим, естествено. Мисля, че темите, които са важни за обществото в момента, са ясни и ние сме длъжни да се обединим около тях. Ако искаме, нали, България да върви напред, да имаме резултати за тия 6 месеца, за които говори Асен Василев. Повдигнахме темата за енергетиката и въобще енергийната независимост, която за мен е изключително важна, защото тук влизат и вейтата, влизат и зависимостта от Русия и така нататък. Това са теми, по които нашата икономика може да дръпне много сериозно следващите месеци и години. Милиарди да се налеят, цената на тока да падне и всичко това. Всичко това може да бъде game changer, както се казва на български, за нашата икономика. Добре, тогава обаче как пък се отнасяте към подозренията на вашите коалиционни партньори от Българската социалистическа партия, че отношенията с Русия могат да повлияят пряко на ядрената енергетика, например, заради експулсирането на 70-те дипломати и служители от руското посолство? Ами, ще отговоря, че ние, доколкото знам, АЕЦ Козлодуй има запаси от ядрено гориво за 2 години напред, така че непосредствена опасност от това атомната централа да не работи, няма. Изключване това. Така че това въобще не влиза в моите притеснения. По-сериозните притеснения ми са други. С рафинерията, ако спре вноса на руски петрол, не мисля, че това ще окаже кой знае какво влияние. Защото рафинерията, доколкото знам, може да преработва и друг. И тя преработва и друг. Тя си преработва. Сега вярно е, че цената на единия е по-различна от цената на другия в момента, $30-35 разлика. Но то така или иначе това не се чувства по бензиностанциите особено. Ами да, 25-те стотинки бяха приети, ама когато беше 3,7 се заговориха, пък сега е 3,40. Искам да кажа, че дори да преработваме и да внасяме горива и петрол от други държави, това не би трябвало да окаже почти никакво влияние на цената. Ще се върнем към тази тема малко по-късно, за да се концентрираме и върху важните въпроси за структурата на правителството. Същите министри ли ще номинира Демократична България, които имаше и до момента в правителството на Кирил Петков? Това предстои да го обсъдим през следващите дни буквално, защото то така или иначе кабинетът трябва да бъде внесен другия петък. Така че в понеделник имаме Национален съвет на Зелено движение. Това ще е една от темите, разбира се. Преди това ще се видим в рамките на коалицията, на Демократична България. Така че... Борислав Сандов ли ще бъде номинирания от Зелено движение за министър на околната среда и вице-премьер? Това е логично да се случи, но все пак не трябва да изпреварваме събитията. А какво е мнението ви Кирил Петков да бъде финансов министър? Кирил Петков като министър на икономиката в служебния кабинет каза, че може да върши така ефективна работа. Доколкото те са тандем с Асен Василев, ми се вижда като една кандидатура, която може да се обсъжда сериозно. За министър на финансите? Ми да. Защото споменахте за икономиката, ама беше, като че ли икономиката ма е заета. Да. Вижте, това ще има ли рокада просто... Кирил Петков да бъде... И защо ви задавам такава въпроса? Mm-hmm. Защото Асен Василев в интервюто си пред обществената телевизия вчера каза, че това ще зависи и от партньорите. Тоест, вие имате ли нещо против Кирил Петков да бъде финансов министър? Това трябва да се обсъди през следващите дни. То не само от партньорите, ни трябва да намерим, което е основният въпрос. 121 депутата мнозинство, което в момента нямаме. И се надяваме следващите 6 дни вече, които остават, такова мнозинство да бъде факт. Но това е труден въпрос, защото иначе за какво си говорим, ако излъчим кабинет, който не бъде подкрепен от Народното събрание. Така че очевидно, че... Тоест да изчистим ясно въпроса. Не виждате проблем в това Кирил Петков да бъде министър на финансите? Аз лично проблем не виждам, но става въпрос, че 121 депутата не трябва да видят проблем в това. Аз съм един от 121. Да. А подозирате ли, че ще бъдете малцинство в това, че не виждате специално за Кирил Петков да бъде финансов министр? Не искам да гадая. Според мен е напълно възможно това да бъде приемлива кандидатура. И на всички консултации и веднага след връчването на мандата от Продължаваме промяната казаха, че с Слави Трифонов разговори няма да се водят. Ще се водят разговори с
отцепилите се депутати или с депутати, които могат да изразяват свободната си воля. В този ред на мисли, четирите ведомства, които бяха на Има такъв народ, ще бъдат ли предоставени на тези свободомислещи и отцепили се депутати от Има такъв народ? Това първо е въпрос на преговори, и второ е въпрос на капацитет. Вашето мнение какво е? Моето мнение е, че ако те могат да излъчат достатъчно кадърни министри, които могат да свършат определена работа и да постигнат определени резултати до края на годината, то тогава тая опция е отворена. Защото в крайна сметка наистина трябва да отчитаме преди всичко професионализма и след това вече партийни квоти и така нататък. Александър Николов, смятате ли, че може да продължи да бъде министър на енергетиката? Ако бъде припознат от ПП или от отцепилите се депутати от Има такъв народ, има и такава вероятност, но така не искам да гадая на този етап. А вие бихте ли подкрепили, примерно, името Георги Георгиев да бъде министър на регионалното развитие? Имате предвид депутата Георги Георгиев, да, Има такъв народ. Да, че... Биш вече Има такъв народ. Да. Отцепили. Доколкото познавам Жоро от повече от година вече, мисля, че той би бил добра кандидатура за това ведомство. Да. Добра кандидатура, така, мисля, да. И би получил вашия глас. Но не знам дали има такава номинация въобще и дали се водят разговори с него за тази позиция. Но смятам, че той беше предложен, между другото, от Има такъв народ миналото лято, когато се опитваха да създадат правителство това с Пламен Николов. Така че очевидно там се го харесват, а и смятам, че има и качество за позицията. А Радостин Василев, смятате ли, че има качество да продължи да бъде министър на спорта? Според мен той беше добър министър, така че защо не? Да. Как да си обясним сега този 6-месечен хоризонт, който беше казан? Това е програмата минимум или това е времевия хоризонт на управление на правителството на Асен Василев? Честно казано, доверието на хората в политиката и политиците е като че ли изчерпано и те имат нужда от конкретни резултати. Тоест, 6-месечният период или дори по-къс е много важен за това ние да успеем да постигнем важни за обществото реформи, които да бъдат почувствани от всеки български гражданин, те да бъдат видими, да могат да бъдат пипнати. Защото иначе, нали, ако говорим само за светлото бъдеще и в същото време си клатим краката в кабинетите, очевидно това не работи в полза на изграждането на доверието, което корозира, между другото, и заради хибридната война, която се води на всички фронтове, най-вече на информационния фронт. Така. Добре, като казвате, смятате ли Бойко Рашков за най-добрия вариант за антикорупционната комисия, защото това беше посочено като една от задачите от Кирил Петков на изпроводяк? Първо, аз не познавам Бойко Рашков и съм много далече от тия теми. Сектор сигурност имам предвид, но очевидно в сектор сигурност са нужни огромни реформи. Това се вижда и от последните новини около изгонването на 70 руски дипломати, влошаването на отношенията между изпълнителната власт и службите. Това няма как да продължава и да бъде ефективно. Така че, ако Бойко Рашков е носител на такива реформи в сектор сигурност, то тая кандидатура би била добра. Той ще се бори с корупцията обаче. Там вече не е точно сектор сигурност. Сектор сигурност трябва да влезе друг. Огромната корупция е изключителен проблем за България. Именно заради това лозунга, нали, бедни сме, защото ни крадат, е абсолютно валиден. Така че там трябва да бъдат насочени много сериозни усилия. Не просто на думи. Трябва за да не се стигне до цитата от филма... Да, Историята на света. Историята на света, да. Да. Цитирано от вицепремиера Асен Василев. Добре. Сега казахте за 70-те дипломати и служители на Руското посолство. Наистина, убедени ли сте, че всички в това проекто правителство гледате в една посока? Вие бихте ли, например, подкрепили искането на БСП да бъде освободен председателя на ДАНС? Доколкото имаше доста сериозен разнобой между службите и изпълнителната власт, както казах и преди малко, мисля, че мястото шеф на ДАНС трябва да бъде заето от човек, на който се има доверие. Но пак ви казвам, аз съм доста далече от тези, от сектор сигурност, така че даже не се сещам как се казва шефа на ДАНС. Пламен Тончев, ама... Okay. Както и да е, то въпросът е... Всичко в тази процедура ли смятате, че е кристално ясно? Вие подкрепяте ли, примерно, тези призиви да се отмени нотата? Нещо, което се чу от парламентарната трибуна? Не мисля, че взето едно решение е много добре да се прави крачка назад, тъй като това създава несигурност в държавата.
Не виждам проблем с загубването на 70 дипломата. Тоест, очевидно е, че се води хибридна война. Очевидно е, че тя трябва да бъде спечелена от нас, тъй като това е война за сърцата и умовете на хората. Така че всякакви действия в тая посока са, би трябвало да бъдат подкрепени. Какъв е процента на вероятност мандата на Асен Василев да бъде реализиран? Да, като проценти нямам идея. Най-вероятно разговорите продължават за подкрепа от поне 121 депутата. Надявам се да бъде реализиран, защото нямаме нужда от нови избори, от това парламент да няма за 3-месечен период през лятото, което означава да не се приемат доста закони, свързани включително с плана за възстановяване, но и с реформи, които чукат на вратата. А само Продължаваме промяната ли води тези разговори с други депутати? И вие като партньори се включвате? Те са мандатоносител и основно те ги водят, да. Добре, да предположим, че този вариант не проработи. Завърта се отново рулетката, ГЕРБ е втория мандат, те обявиха вече, че ще го върнат. Трети мандат, вие смятате ли, че може да реализирате в настоящия парламент? И ще подходите ли към това? Ако ни бъде връчен. Да, разбира се, да уточним. Да, ако ни бъде връчен и виждаме шанс да се реализира правителство, което обаче да може да свърши определена работа в полза на България, тогава очевидно ще трябва да се потрудим за третия мандат, който по конституция е малко по-дълъг от първия и втория. Той може да обхване 2 седмици, защото първо се връчва на партия или на парламентарна група, която след 1 седмица посочва кандидат за министър-председател. Така че надявам се да имаме достатъчно време за да съставим нужните приоритети, нужната програма за такова правителство и да успеем да го убедим мнозинството депутати, но това не е на всяка цена. Бихте ли поканили? Трябва да има стабилно мнозинство, което да гарантира, че реформите, които се планират, ще бъдат извършени и то в кратки срокове. Бихте ли поканили БСП отново в тази коалиция? Това е въпрос на разговор. Ние в момента сме в коалиция с БСП, така че с всичките проблеми, които имаме помежду си, най-вече по геополитически теми, мисля, че по антикорупционната тема сме по-скоро на една вълна. Добре, благодаря. Това беше Владислав Панев, заместник-председател на парламентарната група на Демократична България и съпредседател на Зелено движение. След